седмичната прогноза за периода от 15 до 21 април. Говорим само за ведическа астрология, а прогнозата трябва да изследвате само от позицията на своя асцендент или лунен знак. Тази седмица има един много благоприятен ден. Това е вторник, 16 април. Независимо, че Меркурий все още е ретрограден и независимо от някои други по-сложни позиции и влияния. В тази връзка ще съобщя в момента, че най-благоприятният ден за 2024 година е 10 май. Ще го казвам още, може би, няколко пъти, даже отделна публикация ще направя на тази тема. Но имайте предвид още от сега, защото това е благоприятен ден, независимо дали ще се ангажирате с някакви духовни техники, практики, дейности или ще наблегнете на материалните дела. Каквото и да направите на 10 май, то ще ви носи много-много блага в бъдеще. Ако придобиете някаква материална ценност на този ден, то може да разчитате, че в бъдеще нейната стойност ще се увеличи много и ще се повиши нивото на вашето благоденствие. През тази седмица Луната минава, започва седмицата с транзита на Луната в Близнаци и ще завърши в Дева, където тя ще бъде в съвпад с Кето. В този период, който разглеждаме, се случват и влияят и другите планети, разбира се. Имаме съвпади в знака Риби, доста силни, в Водолей, в Овен също. Така че в момента ще спомена и за тяхното влияние, но пак напомням, най-вече разглеждаме седмичната прогноза предвид позицията на Луната. Знакът Овен. Понеделник може да е ден, в който да трябва да се справите с някои по-сложни моменти, предвид комуникация с чужбина, предвид работа с колеги, може би някакви доставки, решаване на някакви проблеми. Вторник и среда са много благоприятни дни, ще се чувствате щастливо у дома, ще се чувствате благоприятно и добре където и да сте, може да направите някакви подобрения в къщи, може да се радвате на вашето домашно щастие. Следващите дни, четвъртък, петък, са дни, в които ще отделите повече време за творческа енергия, ще мислите творчески, може да реализирате някаква своя идея. Децата ще получат много благоприятна енергия от ваша страна към тях, но и вие ще получавате от тях към вас. Почивните дни обаче може да създадат някои напрежения, изнервене, може да трябва да се погрижите за здравето или просто да помислите как да решите конфликт с вашите колеги. Знакът Телец. Понеделник е ден, в който може да обсъдите с вашето семейство някои по-сложни въпроси, засягащи вашите приходи, засягащи бизнес или дейност, от която очаквате да получавате материални блага. Вторник и сряда са дни, които ще ви дадат възможност да реализирате прекрасни комуникации. Може би ще вложите усилия, които ще дадат много хубави плодове в бъдеще, пък и в момента, не само по отношение на комуникации, но и изобщо. Особено ако се занимавате с някакво хоби, може да разчитате, че ще получите много добри резултати. Четвъртък, петък са дни, които ще ангажират вниманието ви най-вече към вашия дом. Може да мислите за подобрение на дома предвид наближаващото лято, затоплянето на времето, може би ще го украсите с повече цветя или по някакъв друг начин. Най-малко може да направите пролетно почистване. Почивните дни обаче ще задържат вниманието към вашите деца и може да се попадне в ситуация на изнервене, възможно да имат някаква здравословен проблем или просто да сте ангажирани с решаване на въпроси, засягащи тяхното образование. Ако сте от тези хора, които не са ангажирани със своите деца, то бъдете по-внимателни по отношение на желания за романтични преживявания, защото е много възможно да има някакви спънки или нещата да не се развиват по очаквания от вас начин. Знакът Близнаци. Понеделник е ден, в който може би ще изпитате някакво напрежение, засягащо развитието на вашата кариера, бизнес, работа. Може би там трябва да се натоварите с ангажименти по преразглеждане на някаква дейност, решаване на проблеми, които са възникнали по отношение на някакъв проект, който вие не сте очаквали, но сега трябва да се върнете към тази работа и да решите тези задачи.
вторник, сряда са дни, които са доста благоприятни по отношение на вашето благосъстояние. Общуването със семейство ще бъде много благоприятно. Може да се позволите някои наслаждения от вкусна храна. Добре би се отразило на здравето ви, ако през тези дни поемате, се храните с мляко, прясно, кисело или с млечни продукти. Четвъртък-петък са дни, които ще ви дадат възможност да решите различни въпроси, засягащи комуникация, общуване с много хора. Може да общувате с свои колеги или изобщо да мислите за това как да увеличите своите приходи и то най-вече чрез своите лични усилия. Особено добри дни за тези от вас, които се занимават с ново писане или работят в областта на IT-технологиите. Почивните дни, неделя най-вече, ден, който може да ви натовари по някакъв начин в къщи, може да се чувствате по-изнервени от дома, може да е по-шумно, може да се случват някои неочаквани неща от дома. И ако поговорите с вашата майка, е възможно да се разкрие някакъв нейен проблем или просто да имате противоречие в общуването с нея. Бъдете внимателни как шофирате в неделя, защото е възможно автомобилът да даде някаква грешка по отношение на комуникациите. Знакът Рак. Понеделник е ден, в който може би ще отчетете някакви проблеми, свързани с общуване, комуникация и то най-вече с хора, с така, контрагенти, които се намират далече от вас. Ако смятате да стартирате пътуване в този ден, то трябва да бъдете по-внимателни, защото наистина има тенденция за някакви объркани, сложни моменти и пречки по време на пътуването. Вторник и сряда са много силни дни за вас. Ще се проявявате много активно, ще излъчвате светлина, ще бъдете очарователни и другите хора ще искат да общуват с вас, може да реализирате своя идея. Четвъртък, петък са дни, които ще ви дадат възможност да отчетете, че благосъстоянието на семейството може да постига и по-добро състояние. Ще помислите в тази насока, ще обсъдите тези въпроси с вашите близки и някои от вас могат да приготвят вкусна храна. Неделя обаче е ден, в който ако пътувате, може да се сблъскате с някои пречки, препятствия, може да попаднете в задръстване. Комуникациите в неделя може да се развиват по-сложно от предишните дни. Но винаги може да се намери решение, просто не очаквайте прекалено благо развитие на каквато и да било комуникация в този ден. Знакът Лъв. Понеделник е ден, в който ако по план очаквате някакви приходи, те могат да се развият така, че да се случи нещо, което не е планирано и, например, да закъснея, да не ги получите или пък да ги получите по някакъв нестандартен начин. Някои от вас обаче могат да получат приходи от източник, откъдето не са очаквали. Следващите дни, вторник и сряда, са момент, в който може да направите разходи и те ще бъдат благоприятни за вас. Въпреки, особено във вторник, ако не постъпите по този начин, във вторник ще получите различни позитиви, може да придобиете вещи или пък съответно да направите инвестиция, която да е много полезна за вас. Вторник и сряда са благоприятни дни за пътуване. Четвъртък-петък ви дават възможност да се проявите по-активно със своя идея, да действате по-активно пред другите хора, да ги очаровате, да привличате внимание с тази енергия, която излъчвате. Почивните дни, неделя най-вече, са момент, в който трябва да бъдете по-внимателни по отношение на хранене, защото в момента имунитетът ви все още има тенденция да не е много стабилен и трябва да се грижите и да бъдете внимателни за начина, по който се храните. Не поемайте храна, която може да ви причини проблеми. Придържайте се към пост. В момента е такъв период по отношение на християнството, но независимо каква религия следвате, това са пролетта е винаги добър вариант за спазване на диета, на пост и заобщо на ограничение на храненето. Знакът Дева. Не взимайте бързи решения по отношение на партньорства, по отношение на бизнес, кариера, работа в деня понеделник, защото е възможно да бъдете подведени, да бъдете поставени в някаква заблуда или просто да срещнете пречки, които да ви притесняват. В дните вторник, сряда ще получите приходи, дните са много благоприятни, да създадете нови клиенти, имате тази възможност, действайте в тази насока, може да отидете на събитие, където да се забавлявате с други хора.
почивните дни, четвъртък и петък, следващите дни са момент, в който най-вероятно ще направите някакви разходи, съвсем логично, след като сте отчели, че може да получите приходи в предходните дни. Тези дни, събота, петък, са момент, в който ще направите разходи или ще се отправите на пътуване, което отново ще е свързано с разход на средства. Неделя е ден, в който вниманието ще бъде привлечено от самите вас. Може би ще направите някаква равносметка, ще прегледаш на анализ на личността си. Може би ще сте по-колебливи. Не бъдете прекалено самоуверени, защото в момента сте в период, в който има доста силна енергия, която да ви подвежда в погрешна посока. Понеделник е ден, който ще изисква от вас да вложите повече енергия по отношение на решаване на някои въпроси в общуването с колеги. Може да попаднете в някаква конфликтна ситуация заради командировка, пътуване, може да се налага да пътувате, а да не желаете. Но следващите дни са много благоприятни за развитие на бизнес, на кариера, на работа. Ще бъдете доста успешни в тези дни, вторник особено силен ден. Действайте активно и ще получите благоприятни резултати. Дните четвъртък, петък ви дават възможност за срещи с повече хора. От една страна в развитие на бизнес, на работа, това може да са ваши клиенти и вероятно ще отчетете приходи, може да ги получите в тези дни. Неделя е ден, в който изглежда, че ще пътувате и ще похарчите средства, някакви парични средства или повече усилия, но ако това не е добре обмислено действие, то със сигурност няма да ви донесе особено добри резултати. Бъдете внимателни в това отношение. Ако стартирате пътуване в неделя, подхождайте с повече внимание. Би било благоприятно, ако отивате в страна, чужбина, където културата на местните хора е много различна от вашата. Знакът Скорпион. Понеделник е ден, в който може да се чувствате притеснени, необяснимо притеснени, някаква тревога да изпитвате. По отношение на здравето бъдете внимателни, защото може да възникне някаква внезапна ситуация с някакво неразположение, най-вече слабост и храносмилателната система. Вторник, сряда, дори четвъртък са дни, които ще ви покажат, че вашият късмет е доста силен и всичко се развива благоприятно, защитени сте. Може да действате в насоката, която желаете, а може да получите помощ чрез съвет от хора, които са компетентни в определен въпрос. Следващите дни, четвъртък, петък, ви дават доста силна енергия да се проявите в бизнес, кариера, работа. Ще мислите активно в тази насока и цялото внимание ще бъде ангажирано там. Неделя ви дава възможност за срещи с много хора, но би било по-благоприятно, ако те са просто много творчески, много нестандартно мислещи или с различна от вашата култура. В противния случай, негативният елемент тук е, че може да се срещнете с хора, които са податливи на упойващи вещества, изобщо на вредни вещества. Не се поддавайте на влияние, тяхно влияние, защото тези вещества, алкохоли, цигари и други подобни са винаги вредни за здравето и най-вече за личността и съзнанието. Знакът Стрелец. Понеделник може да попаднете в по-сложно общуване по отношение на въпрос, засягащ бизнес, работа, кариера. Ако сте в строителен бизнес, това ще засяга и недвижими имоти. Възможно да има проблеми с някакъв договор. Ако става дума за личен план, то може да имате проблеми в общуването с вашия личен партньор заради проблем, свързан с дума или за прекомерното ви натоварване с работа или пък обратната страна, че не сте прекалено ангажирани в работа и вашият партньор е недоволен от това. Вторник и сряда ви дават възможност да получите така благоприятна енергия по отношение на знания, които са непопулярни, може би, ако се заинтересувате от въпрос, засягаш астрология, езотерика, окултно знание, ще получите доста положителни така усещания и информация като знания. Може да спите, да не успеете да спите напълно през цялата нощ, но пък от друга страна в този момент, когато не спите, ще се чувствате много благоприятно и ще изследвате различни неща предвид вашите интереси.
Следващите дни, четвъртък, петък са момент, в който може да се отправите на пътуване. Винаги ще ето в тази седмица, това ще бъде благоприятно. Може да отделите време за вашия баща, да общувате с него, а ако имате, ако работите по отношение на консултации, може да така имате добри приходи от това и да общувате активно в тази насока. Учащите ще бъдат по-активни в тези дни и техните преподаватели също. Неделя е ден, в който ще си дадете сметка, че трябва да мислите за работа, но няма да ви се иска и по някакъв начин ще отблъсквате тези въпроси от вашето съзнание. Знакът Козирог. Понеделник е ден, в който ще трябва да отделите време за някои рутинни действия, свързани с повече комуникация, свързани с повече консултация, знания. Онези от вас, които са ангажирани в образование, няма да искат да се занимават с това, но ще усетят веднага, че ако не отдадат съответните усилия, не направят това, което трябва, ще имат проблеми в образованието и със своите преподаватели. Следващите дни обаче са много благоприятни, ще се срещнете с хора, които ще ви доставят така добра енергия, ще обмените добра енергия, ще обсъждате въпроси, които са интересни за двете страни. Добър период за общуване с личния партньор, вторник и сряда. Във вторник, онези от вас, които имат нужда и предстои за тях да разпишат вашен договор, вторник е много благоприятен ден да направите това. Четвъртък и петък са дни, които могат да предизвикат някакви необясними притеснения, може да спите по-безпокойно, но от друга страна може да се привлечете от различни филми и да останете до по-късно през нощта, гледайки такива, подавайки се на такива забавления. Не се подавате обаче на вредни вещества, алкохол, цигари и други подобни в дните четвъртък, петък, събота ще бъдат неблагоприятни за приемане и ще ви дадат негативна реакция. Неделя е ден, в който вероятно ще се отправите на някакво пътуване, но трябва да имате предвид, че със сигурност може да срещнете различни пречки, най-малко от необяснимото и непредвидимото поведение на другите участници в движението. Знакът Водолей. Понеделник е ден, в който може да се развие някаква внезапна ситуация, свързана с вашите деца, свързана с въпроси, засягащи семейството. Може внезапно да научите някаква новина, която преди това е била скрита от вас и засяга развитието на вашите деца. Ако сте ангажирани с образование, може да бъдете изненадани от някаква ситуация, най-малко свързана с срок или пък погрешна тема. И сега това да ви стресира. Вторник и сряда обаче са много благоприятни дни за решаване на каквито и да било конфликтни ситуации, дори такива вътре във вас. Ще може да решите всеки проблем, ще намерите начин как да балансирате ситуацията по принцип. Онези от вас, които имат нужда за решаване на някаква ситуация, свързана с здраве, вторник е много благоприятен ден за такива действия, процедури, стартиране на лечение, общуване с лечители, с лекари, изобщо с действия във връзка с подобрение на здравето. Четвъртък, петък са дни, които ще ангажират вниманието повече с вашия партньор и той изглежда, че ще е благоприятно, ако работите по отношение на решаване на конфликти. Тези дни, включително даже и събота, могат да дадат положителна енергия за това. Неделя е ден обаче, който може да ви накара да се чувствате необяснимо притеснени, може да внезапно да възникне ситуация, свързана с куче, например, ако говорим за животни, или може да се привлечете от такива забавления, които по никакъв начин няма да ви донесат особено положителни емоции, ако сте така привързани към използване на алкохол, цигари и други такива упойващи вещества, ще бъде неблагоприятно за вас. Ако се интересувате от криминални филми или пък такива други по-мистични, това ще е ден, в който може да отделите време за това. Мислете внимателно, обаче бъдете будни за здравето, защото е възможно в неделя внезапно да възникне ситуация, засягаща здраве, най-вече с храносмилане, може внезапно да се развие рязко някаква неблагоприятна такава ситуация. Знакът Риби.
Понеделник е ден, който по някакъв начин може да внесе някакво объркване в общуването с вашата майка. Може да е по-сложна ситуацията на общуване в дома и проблемът може да е от недоразумения, свързани с самите вас и с вашия личен партньор. Единият може да каже едно, другия да не го разбере, но въпросите ще засягат дома. Бъдете внимателни в тази насока, бъдете внимателни ако шофирате, защото може поради недоразумение пак с вашия личен партньор да попаднете в проблем, свързан с вашият автомобил. Или да някой да го е взел, другия да не знае, или просто да има даже и срив в комуникацията на автомобила и да се наложи да общувате като помощ, да търсите помощ от вашият личен партньор. Вторник, сряда са много благоприятни дни за общуване с вашите деца. Ще имате блага енергия, те също, и ще разменяте по много полезен за двете страни начин. Тези от вас, които са ангажирани в образование, могат да получат много добри резултати в тези дни. Ако мислите за романтика, вторник е много благоприятен ден, но и сряда също ви дава добра енергия. Петък, събота, четвъртък са дни, в които ще трябва да решите някои въпроси, засягащи общуване с колеги. Ще трябва да решите някакви по-сложни задачи, може би даже и някакви проблеми, свързани с вашата рутинна работа, но ще имате енергия и ще постигате успех в тази насока. Неделя е ден, в който общуването с вашия личен партньор може да се развива по-сложно, може заради прекалена проява на его от едната от страните, вие или партньорът, може да се срещнете с различни хора, но някак си няма да бъдете удовлетворени от това или пък ще оставате с усещането, че не може да разберете от срещния човек.